Така, мили мои патенца, дойде време да си ходиме. Тръгваме си и ще правим изненада, нали? Да. Отиваме на едно друго място. Така че продължете да гледате. Всяка нощ съня ще издържава. Така, точно 2 часа вече сме на Агрията, на 4-ти етаж на паркинга. Такса 9 кинта, да знаете как вървят цените. Вътре дали ще има такса? Не знам. Не знаем, добре. Отиваме да проверим, ако има ще ви кажем. На 4-тия. Сигурни ли сме? Пише 3. Натоварихме се, поемаме надолу. Не знам, асансьора ли ме приземява в момента, Любо ли, но приземяваме се. Любо приземява хората, да знаете. Питам го на колко години изглеждам, той вика ми там някъде, като рода на 90-та и викам да, така е. Ужас. Всички пък сте много приземени. Тук ли сме? Хоп, слизам. Така, билета 15 лея, гледай какво става. Всички попълват картите. Ще има томбола, лаптопи казаха, че ще се печелят. И те така те. Сега ако спечелим нещо, ще е мега якото. Някой разбра ли томболата кога се тегли? Мадам, томболата? Ами, сигурно. Ще разберем малко Края. Добре. Lenovo V15 G3. Колекция от гурме деликатеси, 6 бутилки вина отличени с златен ритон. 7-дневен наем на чисто нов автомобил, стани мобилен стоп рентакар. Любо! Къде е Любо? Зад теб. Любо, от теб ли е колата? Коя кола? Топ рентакара. Ето. Няма такава кола. Барбекю на дървени въглища за премиум ястия Weber MasterTouch Premium SE 5775. Браво. Чук. Айде. Ако косата ми е мокра, затова съм с качулка. Че не е толкова студено. Какво говориш, Жека? Нищо, благодарен съм, че съм с вас, защото аз иначе сам никога няма да отида на агроизложение. Както и аз. Сега ще ми е интересно. Най-вероятно ще намеря нещо за себе си. Някой трактор. Любопитно. Няма, това ли? Както нали, да кажем, че и аз съм идвал с тебе на семинар за диджеите. Точно така, да. За да видя как е от другата страна, така че ние сме всестранно развити личности. Очакваме Любчо да не закара някъде. Къде? Не знам, той ще каже. Той някъде скъпи коли ще не закара да гледаме. Ще гледаме. И гуми по 2000 лева бройката. Али, Любчо? Там сме, вика. Влизаме ли? Тук на кое сме? Леле на цветята на посрещата. Сега да ли ми кажат? Какво? Оранжери и оборудване. Те са различни сортове. Но хубавото е, че копър и магданоза могат да си го засея така. Как? Ами в табли. В табли. Магданоз в табла. Да, и копър в табла, и марулки в табла. Крадна идея ли? Добре. Еми, това е седило. Седило, но всеки е виждал такова седило, което струва левче или 2. А това колко струва? Повече. Интересно. Колко струва? Колко струва това? 10 кинти. Квадратно съдило 10 кинти. Да. Не е нещо, кой знае какво. Трябва да Искам да ги видя тези срещи. Това може би за луковица шишо. По-голямо. А за какво е? Тук инструменти. Лопатки.
Изглеждат стабилни. Сигурно. Ножици. Такова свирно. Да. Калина там не. Любо, валя, дърпай. Не, ще купи нещо. Като луд с картешница. Ходи я дърпай, спаси ма! Тя вече гледа, то няма нещо, което да няма. Ками. А не иска. Не. Виж какво констатира, колеги. Какво? Че в моловете и бензиностанциите и всички други магазини трафика в туалетните в принцип е предимно от жени. Мъжката се влиза много лесно, тук обратното. Означава, че с агрономство се занимават повече мъже. Аха. Еми да, то като погледнеш, доста повече мъже имат наоколо. Жеко, спасима. Оп, рекламка. Амито Орг. Някаква книжчица. Ще разглеждаме какво пише. Тук като цяло е за някакви по-напреднали фермери. Не е точно като за нас, но виждам още две сергии, където Калина ще откачи семена. Ужас. Какъв автогол си вкарах? Нетко, ти си виновен. А здраве! Кутии, големи кутии, кутии с капаци и там касетки за готовата продукция. Малко прасенце показали го. Какво? Прасенцето. Какво прасенци? Прасенци. Грух. Това е интересно. Дронче. И си пръскате. Така, капково. Гледаме. Тук има някакво с някаква лента. От него не капи. От това пък с лентата пък капи. А вие откъде сте? От София. Ти разбра ли са това къде го гледах? Какво е? За кравите ли? Коридор за крави, който реално не е направен от метални тръби, както в нашите повечето краварници, ами в така пластмасова, здрава, която се огъвала и от огъването не се стресирала кравата. Те цяла България, брат, живее в стрес, ни кравите да не са стресирали. Не може... Сега ще ти покажа какво искам да ми купиш. Какво шишо? Чакай да стигнем до него. Соларно болерче. Това вакуумно тръбен болер. Това е гръцко, без вакуум. Може ли да ми обясниш, да запиша? Добре. Дай. Да ги видим на YouTube някъде. Да. Дай, че ме интересува много. Да. Това знам, че прегрява по принцип. Това прегрява ли? Ако няма голяма консумация. Горе-долу се говори. Нищо идеално, само по-високо. Ние сме нова фирма. Първо, тази система не е вакуум. Не е вакуумна. Само виж. Дай да видя. Алумин, меден. Мед. Я виж. Пали.
Да, топло. Само това. Сутринта ли сте тук? Чакай да бръкна хубаво. Топло. Верно е. Да, Топло, нали? да. А няма слънце. Няма слънце. Показваме. Добре. Това е... От цяла България има системи с вакуум. Да. Той малко ламарина, малка изолация. Ако виж тук, не може да караш. Колко литра събира тук? 150. Това за вкъщи за топла вода. Ма това пълно с вода ли е сега, или? Без вода, без вода. А, без вода. Ако е вода, С вода, как ще го дигне с вода? не задигне. По-хубави системи. В Гърция всеки къща има такива 25 години, 30 години без никакъв проблем. Само ти слагаш антифриз един път. Антифриза не ли са смена? Имам. Той идва пакет с стойка, с всичко. Това тук загрява антифриза, антифриза влиза вътре, серпентина, тя загрява водата, това ли е принципът? Без серпентина. Има, тук има, тук идва антифриз и тук идва вода. Каква цена е това нещо? 1500 лева. 1500 лева. 90. А вода колко събира бойлер? Колко литра? Колко литра? Има от 120 до 300. Това е 1150. Това е 150 литров бойлер с този панел, С този панел. струва 1500 лева. Имаме и промоция минус 10% Аха. за панел. Това е един панел, пак гръцко производство, 2 метър. И има и нагревател. Ако искаш на ток. Ако има нажив, той идва от фабрика така. И има и друга варианта с серпентина за термопомпа. Има тук още една Аз серпентина. гледам също. Само че не е гръцко моето. А какво правим лятото, като е много топло и няма консумация на вода? Има една клапа. Тя изпуска. Сама За изпуска. 100 трябва, ти кажем, на купиш 100 ти трябва. Ако ти купиш 300 литра и не харчиш вода, проблем. Пали, ламарина има много пресуване. Аха. Со трябва на купиш, ако и вие сте 4 човек, 150 се литра заслужава. става добре. Това се заслужава. Аз Да. гледам също, само че не е гръцко моето. Ема не е ли вакуумно тръбно? Не. 150 литра е моя бойлер. Ако има тръба, Тръба, да. има тръби. И да. Не като тия, има тръби. И не тръби. Китайско. Не, Всички така. няма тръби, бе. Като това е, бе. Няма като тръби. ти. Няма. Обаче няма достатъчно топла вода. Дойде специалист от Бургас, главен инженер към тази фирма. Каза веднага да сменим тръбите. Да сложим по-малки тръби, защото с големи тръби голям дебит бързо се превъртява и не може да се затопли достатъчно водата. Това няма проблем. Не, за хотели, за тия няма никакъв проблем. И виж, ако без ланца... Обаче това е много добро, щом и на това време топли вода. Да бе, той пипаш само тук и... Не е нещо кой знае какво. Ма само ако има малко, пали. Аз го вземах 3500 Да. лева. Тогава, така, на това на 1500 лева, отлично цена. А само панела колко е или няма само панела? Комплект. Това идва комплект. Но ти нямаш вода, защото е само панел. Да. За този систем не трябва помпа, не трябва нищо. Така ли? Циркулационна помпа не трябва. Не трябва нищо. Тя като се загрее, тогава се качва. Тук само слагаш вода студена и пътува топла. От тук захранваш с студена, Не, тук студена. тук студена, оттам захранваш топла. Топла. А това какво е? Изпускателна. Ето с панел. Аха, това връзва в панела. И тук слагаш антифриз. Значи антифриза е като облицовка, така ли? Да, Като външен пояс на това. Друг, Вместо изолация. да, не серпантина. Да? Пак един така идва антифриз топла това и топла вода. Ма не на систа и друг. Да. Разбрали, има Еми, два кръга, един вид. Два кръга. Визитка, може ли? Той не го заснехме това, ама. Самия панел, като го пипаш, е студен. Къде се навиди да гледам видео? Давай, абонирай го веднага. Да имаме и фалшиви такова. Абонати.
Тук кранчета, капкови. Ние сме нови в Капково пак. Така ли? Най-добра цена в България. Най-добра цена в България. И по еконт може да си поръчваме от На теб. цяла България, да. И фитинг. Да, фитинги. Добре. Ролката FI16 400 метра идва около 130 лева с ДДС. Ясно. Много добра цена. Това е компенсаторен, нали? Не компенсаторни с капката. Да, с капката. Ама навсякъде пуска еднаква капка или не? На всека. Да. Значи такъв. Я А пиш. този колко е? Той FI16. Ние сме на FI16 система. С FI32... Да, централите. Да, магистралите. Това е. Браво. О, голямо бе, 12, браво. Да. Супер. Добре, там ще гледаш. Айде, чао. Благодаря ти. Чао. Така, отиваме на тракторите. Той нещо искам. Как ще ти купя той нещо, бе, шишо? Пита дали може да се качиш да те снимам вътре. Айде де, качи се. Задръж ми тези работи. Как е? Много яко. В смисъл, ако от буса се виждал, това се вижда още повече. Как е седалката? Не е ли такава амортисьорна? Да, аз като седнах, тя потъна амортисьорна е. И малко столче там. Да. Ето, Жеко, има и за тебе пасажирско място. Страхотно. Има си уредба. И Да. Не всичко си има. Много яко бе. Или каква стълба. И гуми. Другия е по-голям. Да, Другия е малко по-голям, да. другия е по-голям. Айде слизай, фермерчето ми. Как да сляза сега? Какво гледаш, Жека? Ламборджини? Трактор Ламборджини? Да. Яката газария. Сменям си професията край. Аз ще карам това, ще ми обяснят какво да правя. Сменям всичко, така на полето, в Ламборджинито, климатроник, вътре, яката музика. Аме като те питат какво караш, Ламборджини. Много ясно. Ето, камионче Ламборджини. А тракторче де? Това е топа, бе. Това ли е новото возило, Шишо? Това ли е новото возило? Много е яко човек такова, ако имаме ще орем здраво. Той е за дрифт. А багерче нещо? Десен дрифт, газ, скорости, предна, задна, дялова. Огледала? Огледала и авторски права. Ето, подвижна щайга. Тук е друг модел, тип самосвалче. Много яко. Има и верижни. Да, има и верижни, има ето, верижно като танкче. Малко танкче. Да бе, всичко правиш оттам. Много яко. Това не разбрах какво е. Онова е дробилка за клони. Това не е косачка, това е нещо друго. Какво е, Шишо? Пише на английски. Откъде знам. Това съди, според мен, прави някакви вади, нещо такова. Тук сме на тракторите, продължаваме. Ама по-мънички такива. Как по-мъничко? Това гледай какво е брутално. Продадено. Какво е това? Ами това е някаква фреза, виж, мисъл... 100% Жеко, този трактор харесва ли ти? Хубаво е това. Комбайна ми хареса най-много. Това е като чудото на летището. Кое бе? О, да. И гледай какъв джам, човек. Седо с пилот. Леле, това да го караш. Много човек.
Така машина да закупиш нова, човек и да караш е брутално. Всичко свети. Ето Любчо вече пазари един трактор. Продаден е. Не го кефил джипа, тракторче. Между другото, джипа наистина се продава. Ако някой го кефи и се интересува, ще оставим линк към обявата долу в коментарите. Или запитвайте в коментарите. Шишо, хареса ли нещо? Багерче. Е, такова, ако си имаме, ще си оправим пътя. Колко струва? Колко? Запитване. Тъй много мрази. Тук дрончета, да видим дрончетата. Ето дрончета. Да. До 17 минути време на кръжение, до 10 метра широчина на пръскане. 19 хектара на час, може би? Сигурно. А това какво е, бе? Ле, това само си върти волана. Всичко се автоматизира. Всичко. Лъгънцата. Вижте какви са хубави. Да. Да. За кравите ли? Зайчета. Те са различни. Тези са различни. Виждаш ли? Оле, в смисъл, Мирише точно, да, както в обора. Обаче както в обора на Симо. Да. Еми от сламата или от ценото, според мен от това мириш така. Черно шарено говедо. Ама просто тези функции. Еми ето, то е мутон шарле. Ето го. Шароле. Шарле пък аз. Тези са някаква друг чешит. Тук виждам нещо, където ще ми хареса много. Аз много обичам такива специални чашки. 27 лева. Ето. Я вътре. Порцеланови чашенци и порцеланови фигурки. Какво? Как се казваш та... Това да не е? Да. Мани, кой е минал? Кажи, какво предлагаш? Добре. Какво ще опитаме? Ами... Ще опитате източника на живота. Източника на живота. Аз искам памиля да опитам. Човек, това беше за десет. Аз ще купя задължително. Не бе, шегувам се, значи смисъл, че е силничко. Силно, нали? Да. Сте скрити камери тук. Няма скрито, чак дръжка съм сложил. Аз мисля скрити камери. А какво нещо? Няма компромати. Значи ние да не се карат жените, това вино го предлагаме като розия, да си мислят, че навече им нещо тънко. А той изобщо е тънко. Това си е... Много амат.
15 около тук брутализъм, че... Я да видим. Жеко? Хубаво, такова сладко. Сладичко? Ти на коняца. Да. Се отивам, сега ти кажа как е. Аз никога не съм пил такова, но доста яко е. Аз пък ми да знам, че това е източната част. Интересно ми ли? Източна България съм. Долу там в България, тук не са. Странно такова. Еми, да. Малко така е. Странджел Сакар. Памитче. А това те нарува какво? Величо. Върчанско. Да. Много е деликатно. Подарък ще взема. Значи ти мескити. Кой го взимаш това? За жена. Значи ще стане. Да. Той има кое вино за кой го вземаш, така ли? Много ясно. Лобе, как е? Има за шефа, за жената, за любовница, Значи така ли? описваш ми човека и веднага ти давам Добре. Има вино за първа среща. Чакам. Да. Силно женен. Има вино за И последна за среща. тебе, и за жена ти, тя чака отвън. Дай за жената, че гледай коста, гледай сега. Виж, виждаш ли? Чакай сега, това вино не го давам, това е за жена ти, но ти го давам на тебе. Така ли? И после, ето има един телефон. Има ли телефон? Има кюрков. Да. Ще извън малко да вземе. Значи, после ще ми се обадиш да им благодариш, само че идеята най-ще пая. Не ти да изпиш виното, а жена ти да го изпиш. Жена ми да ги спи. И ти после ще ми се обадиш, ще ми благодариш. Сега да не са някой с афродизиаци. После близнаци да направим с това. Това сме го гледали много пъти. Мотото. Да. Ма сега червено ли ще ми дадеш? Червено. Не, той ще ти даде на теб червено, аз ще взема темено да може мен. Не, бутилка. Пише нарисувай сам. Защото рисуваме и вино имаме и за това. Добре. Той ще вземе него. Къде са тук? Някъде. Кое винто ще ми препоръчаш? Мерол 23 ти предлагам. Идеята там е, че е по-младо, по-игриво. Тя е по белите вина като цяло, ама... Това памитче ли? Добре, той памит, това ми хареса много, къде го дегустирахме. Да, не е за всеки това вино, но... Мисля, че ще й хареса. Добре, ако се, значи вместо Мерол 23 е един памит. Да, един памит. И така, приятели, завършва нашата екскурзия от почивката и от агрията. Като цяло, трябва да кажа, че съм леко разочарован. Очаквах повече, но ние буквално хванахме първия ден, така че още не са опънати абсолютно всички сергии, или не знам как се казва това. Но този ми стана интересен, с който си говорихме за соларния панел. Въпреки че почти нищо не разбрах, но взимахме координатите. Ще провериме марката. Очаквах да има повече като него, но нямаше. И с това слагам край на днешното видео. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, нагоре, надолу и чао!